Светият символ на Старата църква е иконата, която се налага с пълна сила и в западният рационално мислещ свят. Професията на реставратора все още не е изчезнала напълно в нашата държава, въпреки че това са анонимни хора. По пътя на тази професия с пълна сила са тръгнали двама творци. Това са Сашо Минчев и Стефко Аенски. Ние с нашата работа всъщност оставаме в сянка, тъй като реставрираме картини, икони и всъщност ние запазваме тяхната същност, авторството и спецификата на самия автор. А всъщност нашата работа остава в сянка. Реставрацията всъщност е един много сложен процес, свързан с както химически, физически изследвания. Понякога има дори и изкуствоведчески неща, примерно за проучване на време, на епоха, на търсене на подобни образци. Но същността на този процес е запазването и съхранението на произведенията на изкуство, както на кавалетната, така и на монументалната живопис. Това е в общи линии реставрацията, запазването на тяхната същност и ценност. Защото един предмет може да бъде репродуциран много пъти, но той няма да бъде като първообраза. Това е всъщност целта на нашата професия – реставрация. От професионална гледна точка, проблемите, които се сблъскаме, е обекта, след като дойде в ателието за работа, основното, което е, се прави едно пълно заснемане по фотопът, за да може всъщност да се види състоянието на обекта, в който той е пристигнал и съответно да се документират всички етапи, които той е преминал до окончателната реставрация. По този начин ние успяваме да докажем нашата работа. Другото, проблемите, които са, примерно, физико-химични изследвания, правим за установяване на свързватели, пигменти, които съответно после ще ни дадат възможност да разберем по какъв начин трябва да се трактуват проблемите, които има произведението и съответно тяхното отстраняване. Един професионалист-реставратор предимно доста така, аз как споменах, ние в нашето образование, което сме завършили, имаме познание по химия и по физика. Също и по фотография, учим и микробиология. Тези неща всъщност ни дават възможност при влизането в един обект, идването на една картина, това е всъщност подхода. Да знаем какво ще искаме, какви изследвания да направим. Но има проблеми от друго естество. Намирането на работата, финансирането, сблъсъка на професионалните реставратори с една неколегиална и непрофесионална конкуренция, която при нас тази конкуренция е безвъзвратна. Как успяваш да се реализираш след завършването на висшето учебно заведение Национална художествена академия, специалност консервация и реставрация? След като завърших преди 3 години, дълго време не работих по специалността, както всеки млад специалист. Работих други неща, някой от тях ти знаеш. Виждала си ме, бил съм какво ли не, включително и барман. Ти като такъв ме познаваш. След известно време успях лека по лека да се наложа и с помощта на приятели и колеги влязох в един от екипите, в екипа на колегата, с когото преди малко говори, и от тогава работя с него и имам зад гърба си обекти, имам опит някакъв натрупан, защото веднага след завършване на академията човек не може да каже, че е сигурен, че може, че знае достатъчно. Някои музеи, които извършват по-добра туристическа дейност от други, могат да си позволят добро отношение към нещата, които притежават или които опазват. Може да не са тяхна собственост. Такъв е случай, например, точно с етъра.
етнографския комплекс. Една група от 150 души, толкова сме реставраторите в България, работят около 40. Представяш ли си ти какво чудо е това? Проблематиката с този обект за колеги, които гледат, е ясна. Изключително скъсана основа, подкожушен живописен слой и необходимост от така наречена подмяна на основата или така нареченото дублиране, както ние го наричаме. Другите неща са си съвсем рутинни. Или почистване, изтъняване на лак, полагане на китове и един за момента и за обекта адекватен имитативен ритуш. Защото по друг начин той не би могъл да бъде възприеман.